Здравейте, български приятели! Да се запознаем с нашата бъдеща къща. Бързо да ви покажа антрето, влизането в къщата и след това отвънка ще ви покажа. Значи ето, първо се влиза тук, нагоре с спалните. От лявата страна е дневната с камината. Ще започнем от десната страна. Другия коридор. Това е спалната за гости. 2,50 високи тавани. Голем гардероб. Лампа има ли вътре? Има лампа, но не знам къде е. Сега лампата вътре. Баня, супер баня. Жестоки плочки. Жестоки плочки. Жестоко шкафче. Високи тавани пак. Страничен изглед. И ето голямата баня. Ако шумно ще стане. Да видим тук са. Ето. Плочките са обият. Обият са плочките с орнаменти. Ето го душа. Това е гостната стая. С гостната баня. И с малки плочици. Обият, ето и столчето. Висока туалетна, много я обичам аз. Така, това се маха синьото отгоре, синьо-зеленото, така. Минаваме в малко коридорче. Ето го тук таблото. Физическо табло. Пералната сушилната. Са тук с големи шкафове. Чак догоре. С работи. Перална сушилна, даже до перална сушилна има и пространство за хладилник даже. Втори хладилник може да се сложи там. Обиец. Продължаваме. Това е под гардероб, който е под стълбището. Много хубаво. Така. Групата пристига, така че аз продължавам в кухнята. Забележете пространството. Пространството в кухнята само да се забележи. С газовата печка. С газовите котлони. Това е специално за палачинки. На газ, отдолу има газ. Също. Газов котлон. За палачинки. И за други мръвки. Пълната е газова също. Така, микровълновата. Искам да се види само картоп. Чакайте сега. It's okay. Плочки. Изглед към гората. Отзад нямаме никакви съседи. Всичко е дива гора. Отзад. Плочки големи. Кабинет. Рафтове. И с камерата виждате го, колко е дълъг. И колко шкафове. Много е важно за Зои да ми покаже тук нещо. Ето го. Ето го зойчето, бе. Ето го зойчето, виж каква е сладкишка тя. Ето я заради. Ето го Ванката. Ванка, етата кажи тата здравей. Ванка, кажи тата здравей. Здравей.
Ето. Chewing. I'm looking at the kitchen. Има още лампи отгоре. Chew. Лампите са голема работа също. Ето. Лампите са обият. Ето това е входа на къщата. След това е дневната стая. Тази дневна стая тук ще са всичките гостоприемства. I'm going outside. Телевизора е тук. Пак високи тавани. Гората на заден план. Се вижда, ето Дивата гора. И плочките да се обърне май 50 на 50. Отбие с плочки. И от тук вече се излиза на задното дворче. Това е счупен счупените глупости тук ще изкарат всичките и ще се направи едно хубава замастър. Нов бетон ще се налее тук. И тук ще се покрие малко, за да стане сенка на така следобедно време. And you would love seat out to here because it's shorter coming in the door. And then the other side is all the way out. And it can make Тази стая ще пропуснем, защото те говорят много там. Ето това е стаята, която ще стане големия цирк. Къде са лампите? Запалим. Стаята с големия цирк. Ето големата каминка, искам да се види. Каминката с всичките й екстрички. Тук ще се накачват снимки, тук ще се накачват телевизор, голем също ще има. Тук ще са разни работи за Крисмас ще има елхите ще са тук. Канапетата нашите ще са тук. Ще има цветя. Ще има организация. Много ми харесват вратите с дебелата обковка. И след това вече се влиза в трапезарията. Душемето, ето го душемето. Трапезарията, тук ще е нашата маса, с килим пак ще има. Всичко те си изнасят от тук, само това ще остане. И тук няма отгоре обковка, но може да си сложим ако искаме. Обковка, всичко е боядисано. Бейсболите са високи, убиец. Значи голям прозорец от тази страна. Голям прозорец от тази страна към бъдещата покрита тераска. Бъдещата покрита тераска към задния двор. И значи се качваме вече на втория етаж да разгледаме спалните. Качваме се по стълбичките. Това е заята на Зои. Това ще бъде стаята на Зои. Пак са 2,5 високи таваните. Високи тавани. С хубав изглед пак към горите Делелейски насам. Там имаме 150 метра само гори назад. Това е предната страна на къщата към двора на предния двор. Ето е стаичката. Надзора леглото сигурно ще бъде тук пак. И тя ще има гардеробче, високо гардеробче.
да си слага нещата. Висок гардероб. Чак догоре. Така, продължаваме в това е общата баня на този етаж. С кърпите са тук, с другите работи отзад. Ето е ваната. Имаме газов отоплителен, който е стар. Продължаваме в големата спалня. Това е спалнята на нас с Ли. От тук се вижда задния двор. Правим наблюдение на децата. Какво правят там? Пак високи тавани. Едната врата, леглото може да е по средата. Един гардероб за нея. Един гардероб за мене. По средата може да има някакво огледало, тя да си се пудри. Така. Ето е каминката, втората камина. С пода, с тухлите. Душамето жестоко. Широките прозорци. Ето го единия гардероб. Това е за, примерно, моя гардероб. Тук ще има бюро. Ще се сложи нещо. Още един гардероб. Нейният гардероб, примерно. Много пространство. Ето я стаята. Обед. И общата баня и тоалетна, която вече ви показах. Банята и тоалетната обща на втория етаж. И от тук пак се излиза от банята и тоалетната и се отива на Иван в стаята. Която е по-малка стаичка, но Иванче той не му трябва повече за сега. Защото тук ще има двоен креват на два етажа. Креват на два етажа ще има и тук, като ще взема тази страна. От тази страна ще му е бюрото. И той ще си има поглед към двора. Също. Поглед към двора. И ще си има и много голем. И то не е много голем, но е нормален. Клозет. Така. Това е втория етаж. Ето на Иванчо стаята е готова. Прозорците са пак с големи рамки, двойни прозорци. И тук всичко показахме. На втория етаж. И остана само една стая долу да покажа. И тая стая е... Не, долу показах всичко, аз мисля. Показах ви тук големите голямата спална и показах и сега отиваме навънка. Камината с двата гардероба
Продължаваме. И банята. Втори път, трети път вече я показвам банята. И сега отиваме надолу. Голямо къщенце, много хубаво, много подредено. И тук може да си допълнително други работи да си правим. Така, продължаваме навън. Ето щупения бетон, който трябва да се смени, се направи нов. Ето и нашите приятели там. Така, двора. Двора е обща представа на двора. Двора е с трева, която от тук долу до ниското трябва да се изравни. Flowers. Значи имаме место тук за капени. Ето е къщата отзад, какво представлява. Страничен двор малко има. Oh, beautiful, Зами. Много красиво, тате. Много красиво. Кажи, тате си. Кажи. I can't wade into the pool. Да. Трябва да има Daddy, басейн. What? No, don't smack me. well, you're not saying anything to me, so I'm saying that. Well, I know. Okay. Leave me alone. I can't wade into the pool. Разбрах, тате. За басейна разбрах много добре. What are you saying? Ето това е още едно къще с климатик и вътре има като гараж е било, обаче сега е направена като стая, може за работно помещение с вътрешните такова. Тук ще си държиме lawnmower. За косенето, ето я, машината за косенето е тук вече, готова. Така. И тук дивите гори започват. Дивите гори започват от тук. И е така, тези диви гори са ни нашата насъчак. Е така върви нашето место през това дърво. Както окосено, малко от дървото от другата страна минава. Сега него Иван, той е като едно дете и да бие само. И да фърля работи. Сега ето го двора от тази страна. Виждате колко е неравен двора. На стъпала излиза. Но това ще го оправим ние. Ще се вземат мерки. Машини, трактори, всичко ще е на 6. Да може да се направи една регулировка. Ето това е тази страна на къщата. Тия хръсталаци и дървета. Значи от тук до улицата е 100 метра по размеренка. До този пол, там до, това е червеното е пожарогасителите, където си включват това. До там от тази страна, зад мене е 100 метра. Така. А от тук до там е 50 метра. От един ъгъл до другия, където е Иван, зад Иван на там,
е 50 метра. Ето и Нона и Зои разглеждат нещо. И тук са си правили градинките с цветя и зеленчуци, плодове. Ще ги дооправим тия работи ние. О, печица, ще се премести тази печица. So yeah, are you gonna be flowering here, baby? Okay. Daddy, look at this bench. Yeah, I love it. Look at those rocks. I know. Those are gorgeous rocks. It really is so nice. Oh, look at them. So, Plummy, where are your tomatoes going? Oh, I don't know. It is so right here. We'll see. Plenty of room. Full sun? Maybe in your yard, on your garden right there. No. No? Did you say put them in my garden? No. Yeah, in your garden behind. If you want to do the work, Oh, I would love to. he's not I going found to do it. something, Daddy. Look. Okay, onion. Little onion, yes. Can we Okay. eat it? Yeah. Let's bring it home. Look, Mom, I put it Значи ето дивата джунгла. Това е дивата джунгла зад нас. И не се вижда нищо до стотина метра. Whoa, look at that one. Дива джунгла. Държи влага. Та джунгла обаче е добра сенка. Granddaddy, what you doing? I'm curious about this big one. Is this in our property or not? Yeah. That big one with all those branches like hanging over. The branches like hanging over the house. There's a small tree. This tree is gonna go first. Okay. Значи казахме 100 метра. Значи не се чака. Се чака сигурно е. Ето така върви се чака. От тука. От тук е до последното между двете дървета. До края е 100 метра. Демек, отпред лицето на къщата е малко. Да я премериме. Значи, предното лице е 25 метра, отзад е 50 и се разделя. Така върви. Един сериозен бор, два сериозни бора пред къщата. И така изглежда къщата отпред.
Ето пътчето. Пътечката до входа на къщата. И отпред с малка козирчица, орнаменти, газовия метър, климатиците. Трябва да си направи малко допълнително и това е бойлера, който пак трябва да се допълнително да се правят неща. Имаме отдолу малко crawling space. И Канут идва с къщата. Yes, we are too. I'm cutting them off. Ето. Естествен. Надолу върви. Има един баир. Тук, точно където ще е баира, това трябва да се изкопа и да се сложи басейн. На чуковата градина ще се види как ще станат нещата. Да. Ето го бир. Вижда се много добре как е. Идва надолу.